Лука, чесъна и целината се почистват, наситняват се и се запържват в две супени лъжици от зехтина. Добавят се пасираните домати и булгура и се наливат около 1 литър и 200 мл вода. Вари се до готовност на булгура. Овкусява се с сол, черен пипер и захар. Сервира се с наситнена мента и останалия зехтин.